Току-що ви извадиха зъб, чудите се какво да правите сега? Нека отделим няколко минутки, за да разгледаме официалните международни препоръки. След изваждането на зъба остава открита рана. Марлята, която зъболекарят поставя, има важна роля. Тя спира кървенето и помага да се образува кръвен съсирек, който действа като естествена превръзка на раната. Ако у дома кървенето се появи отново, просто захапете стерилна марля за 30 до 45 минутки. Ако въпреки това кървенето не спре, непременно се свържете с вашия зъболекар. Първите 24 часа са най-критични за правилното заздравяване, защото кръвният съсирек все още е нестабилен. Затова никакво плюене, смъчене през сламка или пушене. Всички тези действия създават вакуум в устната кухина и могат да разместят съсирека, оставяйки раната отворена. Не мийте зъбите в тази зона през първото денонощие. Все пак е рана. Колкото по-малко я дразните, толкова по-добре ще заздравее. Жабуренето е също забранено през първите 24 часа. След този период може да започнете нежно и внимателно жабурене 3 пъти на ден с разтвор на хлорхексидин или солена вода. Като всеки следващ ден, малко по малко увеличавайте интензивността на жабурене. Веднага след изваждането на зъба избягвайте хранене, докато опойката не премине напълно. Ако зоната е все още изтръпнала, може неволно да се прехапете. Пиенето на вода е позволено, но за хранене е добре да изчакате няколко часа. През първите 24 до 48 часа избягвайте горещи храни и напитки, защото топлината разширява кръвоносните съдове и може да предизвика кървене. Стойте далеч от твърди, хрупкави и пикантни храни, както и от дъвчене от страната на извадения зъб. Заложете на храни и напитки, които са меки и са хладки или с тайна температура. И не забравяйте, правилното хранене и хидратация са ключови за възстановяването. Затова през първата седмица след ваденето се старайте да се храните добре и да приемате достатъчно течности. Избягвайте пушенето първите 48 до 72 часа след ваденето на зъба, защото вредните локални и системни ефекти могат да забавят заздравяването и да увеличат риска от усложнение. Избягвайте интензивни физически натоварвания поне 24 до 48 часа след процедурата, тъй като повишеното кръвно налягане и сърдечна честота могат да предизвикат кървене и да забавят възстановяването. Най-силната болка обикновено се появява 6 до 12 часа след изваждането на зъба. Болка, подуване и дискомфорт са нормални през първите дни, но тези симптоми трябва постепенно да намаляват и до третия ден да са почти изчезнали. При нужда може да приемете обезболяващи, но ако се притеснявате от болката, може да ги приемете още преди упойката напълно да отпусне. Ако след втория или третия ден болката и подуването се засилят, появи се постоянна температура или забележите неприятен вкус или мирис от устата, не ги игнорирайте. Това може да са признаци на инфекция. В такъв случай веднага се свържете с вашия стоматолог. Като специален бонус, ето какво трябва да знаете за възстановяването след хирургично изваждане на зъб. Всички предишни съвети важат и тук, но при хирургичната екстракция се прави разрез на венеца и се премахва част от костта. Тази по-сериозна интервенция може да доведе до по-изразено подуване и дискомфорт, което води до по-продължителен период на възстановяване. Започнете да прилагате студен компрес веднага след процедурата. Поставяйте го върху бузата от страната на хирургичната намеса за 5 минути, след което правете пауза от 10-15 минути. Повтаряйте този цикъл редовно първите 24 до 48 часа. Ледът ще бъде най-добрият ви приятел. Той помага за намаляване на болката и подуването. Само не забравяйте да го поставите в нейлонов плик и да го виете в тънка кърпа, за да предпазите кожата от измръзване. Приемайте всички лекарства, точно както са предписани от стоматолога. Ако са поставени шевове, стоматологът ще ви каже кога да отидете за премахването им. Ако нещо ви притеснява, свържете се с вашият зъболекар.